няма запазени места, кой където иска да се. Имате. Ти си от тези, които не говорят много, но след това времената по отсечките говорят сами за себе си. Кажи ни няколко думи за състезанието, което предстои. Интересни етапи, предвид макадамовия участък по-точно, то не е цяло отсечка. Това ще допринесе за по-високи емоции. Поздрави на публиката, на Данчо и на Митко, че ще участват с такъв автомобил и ще радват всички. Това е за територията на България нещо, което не се случва често. Утре ще видим движение вече, как ще се наредят нещата. Милене, ще питаме тебе за отсечките, защото понякога гледна точка навигатора е по-различна от тази на пилота. Коя ще бъде, освен че е по-дългата, тя ли ще бъде по-важната отсечка? Няма по-важна и по-маловажна отсечка за мен. Тук сме за да караме бързо и за публиката. Радвам се, че ще се проведе отново рали Варна в още по-дълъг вариант. Надявам се времето тази година да е по-добро и да не вали. И зарадваме публиката. Може и да не вали, ще разберем какво това се опитваме. Моля вашите аплодисменти за Игнат Исаев и Милен Илиев. Не от вас, спокойно, не от вас. Пироефектите на техниката притисниха Игнати Илиев да не би от колата да излиза този страшен дим. Така, успехи на вас, господа. Искрен Маринов, Недялко Силов, Моила Автомоторспорт, Митсубиши Лансер ЕО9. Така.
беше малко прегъл на края. Но се справя безупречно. Точно фантастичен. Двата състезателни дни. Ево депутата господин Радев връчва наградите. Така, получава природния. Дойното генерал е подреждано. Игнат Исаев, Милен Илиев, отправя ли ти им и си ви желая сериала. Честито, господа, това е важното генерално подреждане. И тук пристига. Уважаеми дами и господа, за мен огромно удоволствие да кажа, че първият второто генерално подреждане е Тодор Стоев и Георги Стоев. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.